Добър вечер, Добър госпожо вечер. Алашка. Какво казва Reaction, този ваш барометър на Българската стопанска камара, заедно с софтуерните фирми от България и от Словения? Казахте, най-интересното е, че не са спали. Да, определено тази нощ България остана будна доста дълго. Или тези, които са в социалните мрежи, все пак. Всъщност да, да кажем активното население. Тъкмо обратното, то дори така се превъзбуди, ако може да покажем Хайде, графиките. какво е това? Значи от тази точка, виждате, тук това е 20 часа, когато започна подаването на първите официални резултати. Виждате колко рязко започва да нараства интереса на аудиторията към темата за изборите. В момента пропуснах да отбележа, че проследяваме реакциите за изборите въобще. Тук не визираме една или друга политическа сила. Виждате, че над 1,5 милиона души в мрежите са били активни в среднощните часове между 1 и 5-6 сутринта. Това е една наистина сериозна активност на фона на това, което сме наблюдавали през последните дни, откакто пуснахме барометъра. Ако говорим за емоционалните оценки, те отново не изневеряват на предишните ни впечатления. Виждате, основно са негативни. Т.е. с нарастването на броя, на общия брой на коментарите, нараства и негативизма. Това сякаш не е новина. Хейтерите това в определено социалните не е мрежи новина. са ясни. Нека да видим и какви са реакциите по все още продължаващите скандали пред и около изборни. Те, за съжаление, продължават да не стихват. Наблюдаваме, че включително и през последните 24 часа над 180 хиляди души на час тази тема ги вълнува. Те я следят и, разбира се, отново реагират крайно негативно. По отношение на, ако погледнем, ако правим един тематичен разбор на това, което хората най-често коментират, особено в последните часове, това са възможностите или по-точно невъзможностите за съставяне на правителство при сегашната и какво конфигурация. Чисто емоционално? Емоционално има едно сериозно объркване в графиката за емоционалното отношение. Ще видите една сериозна оранжева зона. Т.е. това е зоната на разколебаните, на хората, които нямат ясно откроена позиция за или против това, което се случва. Преобладаващите коментари са за тази тупикова ситуация в парламента, където нещата стоят 50-50 и основните коментари са свързани с едни чисто математически изчисления, кой с кого би се коалирал и коя би била. Ако трябва да направите извод, за да завършваме, какъв е вашия извод, следейки този барометър? Лично моя извод, ако върна и кадъра назад от последните няколко дни, в които следихме нещата, е, че резултатите, отношението в социалните мрежи доста се отличаваше от резултатите, които излезнаха. И моя личен извод е, че очевидно хората от този таргет, може би по-младите, по-активните, тези, които са в мрежите, имам усещането, че те повече коментираха, отколкото реално да отидат да гласуват. Нека политолозите, социолозите си кажат думата, но аз мисля, че това е. Може би най-големият извод е: не вярвайте много на настроенията във форумите и в социалните мрежи. Имайте голямо едно на ум. Много ви благодаря, Анета Алашка от Българската стопанска камара, за Reaction, този барометър на базата на проследяването на реакциите на хората в социалните мрежи.